Елате с нас на Великите египетски пирамиди. Добро утро! Часът е 1 през нощта. Днес денят ще бъде доста натоварен и тежък. Ние сме готови и отиваме пред самия хотел, където в 1 часа и 5 минути през нощта ще ни чака нашият трансфер. Ето я и колата, която ще ни отведе до автобусчето, с което ще стигнем до крайната ни цел. Добре дошли в Кайро, столицата на Египет и един от най-големите мегаполиси в Африка. Тук могат да се посетят невероятни забележителности, а ето и коя е първата, с която ще започнем – Великите египетски пирамиди. Великите египетски пирамиди са единственото от 7-те чудеса на античния свят, което е оцеляло до наши дни. Разположени са на платото Гиза, край Кайро. Има общ входен билет за района, платото, а влизането вътре в самите пирамиди се заплаща с отделни допълнителни билети. Абсолютно всички допълнителни екскурзии, както и днешната, съм запазила и платила предварително още в Германия, така че тук на място не сме плащали абсолютно нищо. След като преминахме задължителната проверка, ето ни и нас, в пустинята Сахара. Сбъднахме мечтата си – египетските пирамиди, едно от 7-те чудеса на света, намиращо се в столицата на Египет, Кайро. Работихме здраво, за да успеем. Чувстваме се богати, защото видяхме с очите си, докоснахме с ръцете си и запазихме като спомен тази древна красота. Африка – най-голямата пустиня в света – Сахара. Тук вече жегата доста ни е изморила, температурата беше 46 градуса. Отправяме се към входа на пирамидата. Билет за влизане в пирамидата отново бях платила предварително, още от Германия. Ето ни и нас вътре, за съжаление по-навътре снимането не е позволено. Успяхме да се докоснем и снимаме и с Великият Сфинкс. Той е най-голямата монолитна статуя в света. Входът за района на Сфинкса е включен в общия билет за комплекса на пирамидите в Гиза. Избрах пакет, чиято цена, освен Великите пирамиди и Сфинкса, да включва и вкусен обяд. Ето ни и нас в местно ресторанче в Кайро, където хапнахме вкусна местна храна. Ето какво още включваше цената на цялостния пакет. Посещение на Египетския музей. Като група от Германия разполагахме и с превод на немски. Тук успяхме да видим над 120 000 артефакта, с които разполага музеят. Най-красивото, което видяхме, беше пълната колекция на Тутанкамон. Над 5000 предмета, включително златната маска, златните ковчези и така нататък.
Обикновено в залата, в която се съхранява златната маска, снимането е абсолютно забранено, дори и с телефон без светкавица. Охраната следи много стриктно и може да ви помоли да изтриете снимките, ако ви видят. Последна точка от град Кайро и днешната екскурзия е река Нил, най-дългата река в света. Допълнително платих и добавих в цената на пакета плаване 1 час с фелука, древна египетска лодка по река Нил. Изживяването беше страхотно. С приятна музика на лодката видяхме залеза, както и много красиви места по река Нил, които бях виждала единствено в учебника по география. Парите се връщат, а животът е прекалено кратък. Затова живейте и пътувайте с любимия човек. Ами, така завърши ден 3 от нашата 8-дневна екскурзия в Египет. Как премина ден 4, вижте в следващото видео.